приятели, аз съм Нели. Добре дошли в мой кулинарен канал. Днес ще си приготвим още една вкусотия. Започваме! Като начало ще си разбием 4 яйца, 3 яйца. Ще си добавим олио и масло. Точните грамажи ще ви напиша, както винаги, под видеото. Разбъркваме. И към киселото мляко, което ще добавя, ще си сложа сода бикарбонат. Ще разбъркам и ще добавя. Разбиваме. Ще се добавя щипка сол. Винаги слагам на печивата. И сега към брашното ще се сложа 1 чайна лъжичка бак пулвер. Разбъркваме и започваме да добавяме. Бърза, лесна и вкусна рецепта. Виждате сиренето до мен, значи ще бъде със сирене. Разбъркваме. Вижте какво тесто се получава. И сега ще си добавим сирене. Към тази рецепта може да добавите кашкавал, може да сложите и някакъв колбас, ако искате. Просто като допълнение може да се прибавят. Аз ще ги приготвя само с сирене. Получава се мекичко. Разбъркваме добре. Тук вече може да сложите и чубрица. Просто си получава еднакво вкусно. Това ни е сместа. Значи, това е смес, от която може да се приготви солен кекс, както разбрахте вече, мързлива баница или тукманик, има много имена. Но тъй като ще имам гости, ще ги изпека във формата на мафини и така за всеки ще си има отделна порцийка. За целата с 2 лъжички ще си помагам. Слагаме в формичките. Ще ги поръса отгоре с малко сосан. И слагам да се пекат на предварително загрята фурна на 170 градуса. И втората тава е готова. Или от тази доза излизат
24 мафини. Слагаме също соса, може и да ни сложите. И ги слагаме да се пикат. Ще се видим след малко с тези вкусни, мекички мафини солени. Нашите солени мафини са готови. Вижте какви пухкави се получават. Красивички. Много добре изпечени, малки, симпатични. Мекички. И много вкусни. След малко ще ги разчупя, за да ги видим отвътре. Това е един много лесен вариант на вкусна закуска, защо не и за вечеря. Просто могат да се хапват по всяко време. Надявам се да ви хареса и тази рецепта. Пишете ми в коментар. Ще се радвам да разбира дали ви харесват и вие как ги приготвяте. Абонирайте се за моя канал и ми последвайте в социалните мрежи, ако ви харесват моите рецепти. Не ми остава нищо друго, освен да ви пожелая добър апетит. Бъдете живи и здрави и до нови срещи. Чао, чао! Сега ще си разчупам едно. Вижте, в тези силиконовите формички няма никакъв проблем. Вижте, просто са много мекички и много добре изпечени вътре и с по-нещо от сирене. Пухкави и много вкусни.